Хората с тревожни разстройства обикновено сдържат чувствата си. Причините за това могат да бъдат няколко. Първо, тези хора имат много силна нужда от контрол или страх от загуба на контрол. Трудно им е да понесат частична загуба на контрол при пълното изживяване на чувствата. Когато чувствата са били хронично отричани, може да придобият застрашителни размери и да имат смазваща сила при първоначалното си излагане на повърхността. Възможно е дори да бъдете обзети от ирационални страхове от полудяване или срив. И в такъв случай имайте предвид, че същите страхове възникват и по време на панически пристъп. Всъщност самата паника може да е сигнал, че към повърхността напират потиснати чувства. Може да се каже, че изпадате, за да не ви се налага да се справяте с чувствата, които ви се струват непоносими. Важно е да знаете, че чувствата изглеждат страховити и непреодолими само първоначално, когато започнат да излизат на повърхността. Те престават да бъдат страшни в мига, в който си позволите да ги приемете и да ги изпитате. Не е лудост или тежко нарушение на емоционалните процеси, по-вероятно е да се развие като последица от системното непреживяване на чувствата.